Possible de Drare, Прескопщина, в семейство на Вуна и Йото Йото. Израства заедно със своя по-голям брат, вече покойник, и по-малката си сестра в семейство, в което цари трудолюбие и задружба, обич и уважение. И това я прави в една много силна, целенасочена, любяща и устремена жена. Основното си образование се завършва на село, а след това учи в селско-стопанска гимназия в Ботевград. Бил е учителка в град Болярово, в зимно практическо училище по технология на храната, готварството и сервиране. През 1964 година е назначена за учителка в техникума за обществено хранене в град Сливен, сега гимназия, където работи цели 35 години. Училищната атмосфера, работата с децата и стремежът към нови знания и освояването на сложните професии я подтикват да се посвети изцяло и безрезервно на учителската професия. В Сливен тя среща и мъжът на живота си, учителя, педагога и твореца Николай Домовчев, с когото създава добро, спокойно и любовно семейство. Пример за теплота, взаимно уважение и красота в човешките взаимоотношения. Поднените грижи и безкористна майчина любов израстват и се възпитават две дъщери. Калинка, учителка сега в музикалното училище в Плевен, и Весела, инженер, десинатор в Миролио, град Сливен. Ти даряват Ценка и Николай с 4 внука и една правнучка. Същността и благородството на човека се проявява не само в работата, но и в отношението към другите. Отговорността на човека се проявява в изграждането на семейството, в възпитанието на децата и младите, в добротата към хората, в квартирата, която остава сред тях. За своите 77 години тя бе не само достойна съпруга, любяща майка, вълшебна баба, обичана и уважавана учителка и активна общественичка. Нейната неочаквана смърт не отне един добър човек и приятел. Ще не липсва тази достойна българка, даряваща солидарност, безрезервна помощ, внимание и обич. Ценка е изпусната в време, когато есента обилно раздаваше прелестите си с пъстротата на листите, с листопада си, и във време на настъпващи християнски празници. Всичко това, цялата тая природна хармония и веста, че Ценка няма, предаде оттенък на нашите преживявания и чувства към в този миг и към тази жена. Трудно е да кажем колко, с каква скръп посрещнахме новината. Трудно е да кажем колко е огромна обичта ни и признателността към Ценка. Ценка беше съотдайна в организационния живот на клуба, обогатяваше, разнообразяваше живота ни с нейни идеи, проявяваше тактичност, душевност, интелигентност, трудолюбие, жизнолюбие, толерантност и ни представяше много своите умения в кулинарната област. Няма да я забравим, защото всички празници имаха нейния принос. Все нещо правише, все с нещо не изненадваше и всичко е пред очите ни и в паметта ни. А грижата към Николай, нашия Николай, беше пословична грижа. Все за ръка, все като опора, Ценка го съпъстваше и го беше вдъхновителка за неговия творчески труд.